Здравейте, приятели! Днес ще говорим за това как се лекува заклещване, блокиране или схващане на гръбначния стълб. И така, първо, да вземем ситуация с хванат врат или кръст. Физиологично те са идентични, т.е. по същество както шията, така и кръста се заклещват по един и същи начин. Причините за това състояние са много. Прищипване, навеждате се и не можете да се изправите. Второ, в залата обръщате глава по време на тренировка за бицепс и тя не се връща обратно. Трето, настиване на врата и не можете да я движите. Всички тези ситуации се развиват по сходен механизъм, затова и лечението ми е почти еднакво. Първото нещо, което трябва да направите е да изключите активни движения. Обърнете внимание, същността на това състояние е, че човек не може да обърне главата или кръста си обратно. Това е защитна реакция на организма. Не трябва да я примахвате. Не трябва да примахвате спазма с разтягане още същия ден. Вашата задача веднага, щом се заклини, заклещи шията или кръста, е да спрете да се движите. Организмът ви дава сигнал да изключите ненужните движения. Това ограничаване на движенията трябва да продължи 2-3 дни, т.е. минимално движение в болезнената зона. Ако шията ви не се върти, не се опитвайте да я върнете в нормалното положение още същия ден. Не ходете при масажист на масаж, не правете топлинни процедури. Просто дръжте шията или кръста в удобна, безболезнена позиция. В този ден вечерта или веднага след като се е случило, трябва да приемете нестероидно противовъзпалително лекарство. В аптеките някои от тях се продават без рецепта, като парацетамол, например, по 500 мг. По принцип състоянието трябва да отшуми само. Ако не правите активни движения, не прилагате топлина, масажи и така нататък. Или ако искате да се оправи по-бързо, може да се отиде на лекар, специалист, който работи с ръце. С помощта на противовъзпалителните средства за 2-3 дни болката трябва да намалее с около 70%, а до края на първата седмица да премине напълно. Ако това не се случи, трябва да се обърнете към лекар и да търсите помощ. Няма нужда да правите МРТ веднага. Струва 300 лева и в този случай не е от значение. Тревожни симптоми или така наречените червени флагове, за които трябва да внимавате, за кръста, например, прострелваща болка, която слиза по крака до петата или пръстите на крака. За шията същата болка, която слиза по ръката до длънта или пръстите. Това са сериозни симптоми и изискват незабавна консултация с специалист. Всички други болки и дискомфорт в кръста или врата не са толкова значими и са стандартни, но все пак не възникват от нищото. Това означава, че вече имате остеохондроза.